Автобусът тръгва от град София, площад Александър Невски, точно зад самата черква. След това ще минем през Пловдив, къде ще качим още хора и оттам отиваме към границата. Тази е първата, втората се намира в Шумен, Томбул джамия се казва, и третата е в Истанбул. Джамията на Сюлейман, великолепни. Преди се ходеше, ама там много трудно се стига една улица, която затвориха и много е трудно. Отдалече ще може да я видите. И тук реката Марица, която реално се води като граница. Преди минавахме по този мост от 2011 година. По моста не се минава, опасно е. И този мост, защо ви казвам, този мост е построен още по османско време и е останал от Мимар Синан. Този човек, това е архитект. Това е най-големият, най-известният, най-важният архитект на Османската империя. По време на вашата екскурзия в Истанбул, през тези 4 дни, било то от мен или от нашия местен екскурзовод, постоянно ще ви се говори за 3 имена. Първият е Мимар Синан. Той е построил почти всичко от османско време. Говоря за джамии, мостове, бани и така нататък. Ако пък не е построено от него, той е построен от някои от неговите ученици, той също така е преподавал архитектура. Джамията, която утре с вас ще видим в Истанбул, така наречената Синя джамия. Тя е построена от най-добрия ученик на Мимар Синан, това е Мехмед Седефкяр Ага, така се казва. Вторият човек, за който ще ви се говори постоянно, е най-обичаният турчин. Това е Мустафа Кемал Ататюрк, първият президент на републиката. И третия, разбира се, за него не чак толкова добро, ама и той е направил добри неща. Това е Ердоган, един бивш затворник. Излизайки от затвора, бързо става депутат, кандидатира се за кмет на Истанбул, избират го. След като му свършва вече мандата за кмет, повече не може, вика, ще стане министър-председател, избират го. Завършва мандата и за министър, знаете, имаше опит за покушение. Той смени конституцията и вика, вече ще бъде президентска държава, кандидатира за той спечели. Сега му е последният, повече няма право, но има една скоба, са отворили в закона, който гласи, ако тези избори, които са те, станат пресрочни, той може пак да се кандидатира и пак да ръководи 4-5 години. Сархош от турски означава пияницата Селим. Единственото му нещо, което се е занимавал по време на империята, по време на докато е бил начал на империята, е било да прави тържества, купони и се е падал по виното. Той така набира смъртта си една вечер в харема, след голяма консумация на вино, подхлъзва се на мраморната плоча в банята, пада, удря си главата, умира и след това историците му дават това прозвище Сархош Селим. И той прави тази джамия тук, т.е. вече я прави, дава на, разбира се, най-големият архитект на империята да построи тази джамия тук, построява я. Мимар Синан, като построи, той умира на 96 годишна възраст, когато строи тази джамия, бил на 84. И той сам си казва, че виж, аз вика, дай ми повече злато, ще искам да построя най-красивата, най-голямата джамия, която съм строял в моята кариера, тъй като мисля да се пенсионирам вече. И така и става, строи тази джамия, след това спира вече да се занимава с строителство. Интересно за него е, че той е бил еничар, т.е. не е бил чист турчин. Казва, че от бивша Югославия. Сърбите казват сърбин, хърватите казват хърватин. Преди един месец тук на втората седалка имах 2 жени, бяха македонки от Битоля. Викат, брато, в грешка си, македонец е. Викам, добре, да кажем, че е македонец. Ето го пред нас и Мимар Синан тук. Вижте, на времето тази пандемия доста неща промени. Преди тук автобусите влизаха, това е кметството, там има още пазар. Може скоро да фалира. Там отзад имаше голям паркинг за автобус. Тук се правят финалите. Това са едни мъже, които са голи до кръста с едни кожни панталонки. Преди да се борят, това е само мъжки спорт на открит стадион. Пехливански борби се казват. Като
преди борбата, за да им е по-лесно, ги намазват с зехтин. И след това се борят. И тук цяла година се прави в Турция, тук е финала. Малко по-напред има една статуя там, как двама мъже се борят. Тази джамия тук, интересна история. Вътре, ако сте влизали отгоре, първо има 999 прозореца. Били са 1000, но Селим е казал, виж, на архитекта, на турски 1000 означава бин. Вика, тази дума ми е много лесна, бин. Дай, вика, трябва да има прозорче просто там да го махне. То е зазидено, то се вижда като се влезе. И вика да стана 999. Причината е, че на турски това означава докузус, доксан, докус. Вика, виж, така изглежда по-интересно, по-добре от бин. Така че и вътре като влезете, горе както е купола, има обърнати лалета. Причината е, че на мястото на тази джамия е имала една женичка, която е имала голяма къща с лалета. Дълги години Мимар Синан, т.е. Семет Селим е поискал да се построи там. Мимар Синан видял, че това е най-хубавото място и за да вземе това място трябва да изгони, да съберат къщата. Дълги години се е опитвал да накара с жълтици да вземе това място. Сигурност, според мен лично, това е мое мнение, минал Селима и Селим е казал нещо хвали тук на тези лалета да увяхнат, но тя си мисля, че това е знак от Господ и дава това място и за награда, вместо да даде жълтици, самият строителя е казал, дай, вика, отгоре да направим едни лалета, като едно благодарство към тази жена, която е дала това място. И един ден седат на маса, т.е. строго бил забранил алкохола и пушенето на наргиле, но винаги, когато е на маса, употребявал без проблем. За другите е забранено, той може да употребява. Седнал и задал следния въпрос на пророка Ала или Баба. Вика, виж, ти като си голям пророк, като много разбираш, кажи ми кое е най-голямото удоволствие на света. И той го поглежда и му каза веднага, виж, най-голямото удоволствие на света е след една тежка вечер, след като си наял, след като си напил. На другия ден свободно да отидеш до туалета да си изправиш своята нужда. И султана го погледна, виж, ти майтап ли си правиш с мене, аз съм султана, как можеш така да ми говориш? Вика на своите везири, вижте, този ма обиди, искам да му се отреже главата. На центъра след няколко дена да се направи ритуал и да му отрежем главата. Тогава всички султани, това е било да се отрежи главата, да му се навали малко ръста на човека. И след една вечер, след една тежка вечер, лега си султана и болките започват да се обаждат. Отива до тоалетната, не може да си изправи нуждата и се среща за думите на пророка. Праща везира, виж, ходи, този го вземи, да дойде да ми каже една молитва. Белки, болки минат. Отива везира, обажда се на пророка. Пророка каза, аз той иска да му държа главата, няма да приема. Минава още една вечер, болките вече стават непоносими. В 3 през нощта се събужда султана, сам отива до къщурката на този пророк, с едно малко прозорче, чукам на прозорчника и излиза веднага. Кажете, султане, вика, виж, не знам кой ще направиш, искам да ми кажеш молитва, белки ми минат болките. Пророка му казал, аз молитва ще ти кажа, ако Аллах е решил, ще ти помогна, но имам две неща, които искам от тебе. Първото нещо е, тази джамия, която я строиш, да я кръстиш на мене. Султана казал, взимай, аз джамии много ще се направя. Но второто нещо, което искаме, целият салтанат, цялото злато да го прехвърлиш на мен пред всички хора, вместо ми дрежи главата. И като пресичате внимателно, гледате си светофара да ви светли зелено. Вие ще видите, тук тези пресичат на червено, махат с ръка, някои от тях остават на капака на колата. Изчакайте светофара, ама до събота ще почнете викат тях, убеден съм. Ето го, най-близкия мол. И съответно на пешеходна пътека в цяла Европа, като стъпи пешеходец, автомобила бие спирачки, тук дават газ. Внимателно учите така на... Пристигнахме вече в Турция, в Одрин. И тук сме през Маги Аутлет. Оставаме за час и половина да хапнеме, да поразгледаме
И продължаваме нататък с нас. Сега седнах на едно ресторанче в мола и ще покапна Искендер. Това е дропче, което най-накрая в Истанбул и се настаняваме в хотела. Рейсчето спря доста по-надолу, че около 3 прейки трябваше да носиме пеша багажа. Сега ще покажа и хотелската стая. Ето стаечката. Тук има бюро с меню да си поръчваме от ресторанта. 7 лири са нещата средно като цена. И сега ще видите нататък какво се случва. Беденца. Така. Хладилниче има тук долу. Легло. Двойно. Хубаво. И навсякъде е пълно с огледала. Би трябвало телевизора да е зад това огледало. Само че да видим как ще стане да се появи този телевизор. Хоп. Ще ли да се появи? Или няма да... появи се. Браво. Добре. Браво. Сега да видим дали ще тръгне някой канал. Продължаваме да търсим банята. Да видим къде се намира и как изглежда. Ето е банята. Туалетна. Кърпи са сложили хората. И кабинка за къпане. С две неща тук. Предполагам за коса и за тяло. Шампуани. Прилично и чисто изглежда. Харесва ми стаичката. Малко съм изморен от пътя, но нямам търпение да излеза на улицата. Да направя няколко снимки. Да се види как изглежда навънка района. Въпреки че още току-що пристигам още по пътя, все пак си харесвам някакви неща за подарък, например. Ето това съм купил. Това е зелен чай с ябълки и 2 чашки, така сувенирни. Отзади имат и чинийки. Хубав комплект. И в молчето намерих една блузка, която ми се видя симпатична, на добра цена, някъде около 300 лири. Сега ще я пробвам как се държи на мен, дали ми е по мярка. Ето е блузката, мисля, че ми е по мярка. Сравнително добре ми стои, така че с нея ще излезем на разговор. В едно ресторанче, мисля да вечерям малко. Ориентирах се в цените. Една супа върви около 6 лева, както и в България. Но все пак тук е голям град и се очакваше да е малко по-скъпо. Но цени са същите като в София, така че няма голяма разлика. Разгледах менюто и така. Ето отзаде какво има зад мене. Нощен живот, много светленки. Все още коледната украса седи. Ето сега ще видите. Тук е менюто. В общи линии е много красиво.
Все едно все още е нова година, всичко свети, много витрини, хората тук знаят доста и руски по ресторантите, току-що с руски се разбрахме, тъй като турския никой не го разбира. И така предложиха ми чай, докато чакам супичката да стане готова. Не е като в България да няма вечерно време супа, по всяко време има тук всякакви неща в изобилие и в повече. Ще видим как ще бъда с времето и ориентацията, да поразгледам малко повече тия улички, какво има наоколо, съответно и да го заснема. Принеса хлебушка. Чудесно. Изпечено. Благодаря. Черни сусамени семки. Изглежда кух отвътре, традиционен турски хляб. Сега ще го пробваме как се справи. Вау, прял. Топъл. Пара излиза от него. Трябва да изтине малко. Вау. Току-що изпечен от фурната. Супата да не е люта. Няма сол. Това ще е по-добре. Не са същите като нашите супи, имат някакви различни вкусове. Малко сол. След като свърших с вечерята, тръгвам си отново към хотелчето по обратния път. Пуснал съм малко по-широката камера, не изглежда ми по-голям и дебел на нея. Е време за закуска. Да покапнем, че днешният ден започва с доста положителни емоции. Ще ходим на Короча, на други интересни. Ето тук какво ще покапваме. Сладко, сиренце, доматки, личинки вреченца. Църква, джамия, синагога. Това не показва, че относно религия Турция е наистина една демократична страна. Като за специалност на тази църква споменаваме като най-красивата църква на Златния рог е една голяма гордост за българското малцинство, понеже е известна не само като българска църква, а известна като единствената запазена желязна църква в света. Втора желязна църква в света запазена няма. Значи първата българска църква, която се построява в Истанбул, се построява още през 1849 година. Значи в средата на 19 век в Истанбул живеят към 1000 български семейства. В околието на града е имало към 36 български села. Значи като малцинство българите са били достатъчно много, но от кого са били зависими? Били са зависими от православната християнска църква, от патриаршията, която се намира съвсем наблизо. Недоволствали българите от тях, понеже литургиите в нея се водят на гръцки език. Това е бил най-големият проблем за българите. И затова вземат решение да се отделят от тях, да се построят собствена църква, в която литургиите ще водят на роден български език. На това Неофит Бозвели се прави среща с една известна личност, която е роден в Котел, който е роден в Котел, но в Истанбул е бил много уважаван от султана.
Била през определени времена като съветник на султана, през определени времена е бил назначен като губернатор в определена една област в днескашна Румъния. Това е Стефан Богородин, който затова Неофит Божвели се прави среща с него. И първо е трябвало дали е било възможно и останат независимо от гърците да се построят собствена църква в града. След този ферман се чете срещу гърците, значи прочетено нещо от султана, не може да се противоречи, съгласие се взема и на това място решава да се построи новата българска църква. Строителството на църквата го дават на търг. Търга го печели една австрийска фирма. Сега като излезете от вратата, може би не обърнахте внимание, от лявата страна на колоната ще видите написано името и на фирмата. Вагнер се казва фирмата, която печели търга. Като главен архитект на църквата избират един много добър архитект, който по националност е бил арменец. Това е архитекта, който се казва Овсеп Азнавур или Азнавурян, който има много красиви постройки в града, в центъра на града специално, недалече от площада Таксим. Той решава, умува с какъв материал да построят църквата, нали, да остане за дълги години, да не страда, да не се запаля отново. По принцип е трябвало да се построи от лек материал, понеже църквата е построена над горите на Златния рог. Срещу нас е Златния рог. Двата брега на Златния рог са били достатъчно блатисти и е имало сериозни потъвания. Затова той е трябвало да е построил с лек материал. Това е дървото за времената, най-лекия материал, но избягва да използва дърво, понеже веднъж църквата се запалва и решава да я построи от желязо. Целта на архитекта е била следната. Ако се построи от желязо, и чугун също се използва, ако започне да потъва, да могат да я разглобят и да я монтират някъде другаде. Това е била целта на архитекта, затова се решава да се направи от желязо. Одобрява се проекта на архитекта от комисия и започва строителството в Виена. Качихме се сега на корабчето. Ще покажем една екскурзия и обиколки по Босфора. И какво ще видим? Нашата разходка започва от красивия залив, който се намира на Златния рог, който се намира на Босфора и се казва Златен рог. Златния рог вече знаем, че разделя европейската част на две. От лявата ни страна се намира по новата част на европейския континент, а вдясно се намира по старата част на европейския континент. Значи пред нас е моста Галата, по който и вчера минахме, спряхме се. В момента минаваме под него. Намира се на устието на Златния рог. На Златния рог видяхме, че има 4 моста, които съединяват бреговете. Първият мост, който е построен на Златния рог и който се намираше на мястото на днескашния съвременен мост Галата, се е построил още през 1856 година. По заповедта на султан Абдулмеджид е бил построен моста. Но понеже е бил дървен, няколко пъти е изгарян. И след последният пожар, който
която се получава през 1990 година. Немска фирма построила днескашният мост Галата. Султан Мехмед завладява Константинопол и по време на войната с византийци генуезците не воюват с империята на Султан Мехмед. Те доброволно предават ключа на генуезската кула. Султан Мехмед отваря вратите на кулата, изкачва се на купола и лично със свои ръце остават да свали кръста, който се е намирал на кулата, и по лека се махат символите на християнството в града. Но кулата от страната на Султан Мехмед продължава да се използва като наблюдателна кула. Днеска кулата е един исторически обект, една красива забележителност, която е превърната в музей. И затова има асансьор в нея. С асансьор се изкачват хората около купола. Има една панорамна, много тясна, но интересна площадка, 360 градуса. Се обикаля конусовидният купол с красива панорама. Един хотел, който се състои от 10 стаи. Във всяка една стая декорацията е различна и на всяка една е дадено името на султанка, като най-скъпата стая се казва Хюрем Султан, жената на Султан Сулейман. Също в ляво виждате един басейн, т.е. един остров по-точно, който е известен като изкуствен остров, възползвайки се от една естествена скала, разширява се, построява се платформа. 19 век известните арменци, архитекти на султана, построяват този остров и на него построяват една голяма красива дървена къща, в която са живеели и от този остров са имали възможност да наблюдават красивите дворци, построени от тяхна страна за султаните през 19 век. След като се основава спортния клуб Галатасарай 1905 година, Султан Абдулхамид го дарява на спортния клуб Галатасарай и днеска е тяхна лична собственост. Виждаме, че е в разрушен вид. В средата на лятото се възстанови само басейна, който го направи, чисто ново го направиха. И надяваме се вече до
една голяма зала за банкети, в която декорацията е почти всяка седмица се сменяше. Навсякъде има проверки, минахме проверките. Продължаваме към пазара. На египетския базар, тук е доста красиво, ще покажем какво се случва.
Сега отиваме към джамията. Се качваме по ескалатора. Малко скърца. Да видим. Görmezsem deli olurum deli. Yapayalnız çaresiz bırakıp gittin beni. Gecenin yarısı seni bekleyen benim. Gecenin yarısı seni özleyen benim. Adına şarkılar, şiirler yazdım gülüm. Bir seni düşündüm, bir de kendimi gülüm. Sensiz günler geçmiyor, saatler durmuş gülüm. Dön gülüm, dön gülüm, dön gülüm. Всичко е направено от мрамор тук и е доста широко и огромно. Şiirler yazdım gülüm, bir seni düşündüm, bir de kendimi gülüm. Sensiz günler geçmiyor, saatler durmuş gülüm. Dön gülüm, dön gülüm, dön gülüm gülüm. Geceleri resmini hafif böyle uyurum. Gittiğinden beri inan hep ağlıyorum. Oysa ikimiz için ne hayaller kurmuştuk. O günden bugüne seni hep arıyorum. Adına şarkılar, şiirler yazdım gülüm. Bir seni düşündüm, bir de kendimi gülüm. Sensiz günler geçmiyor, saatler durmuş gülüm. Dön gülüm, dön gülüm, dön gülüm gülüm. Adına şarkılar, şiirler yazdım gülüm. Bir seni düşünдüm. Ангели, животни няма, понеже казах, исляма забранява това. Това виждаме надписи на фаянсова поръчка е направено. Различни цитати, молитви от Корана. С печат горе Тора виждаме на султан и срещу положено между михраба са поставени. И виждаме много красиви витражи. Значи това за богатите джамии, красивите джамии, най-красивото е витража, който се използва. В старите джамии витражите са били венециански. От Венеция се докара. Напред това не сложи така повече синьоци. Както в други джамии султански, така и в тази джамия тези витражи ги подреждат в 5 реда. Значи свещеника, не свещеника, архитекта на джамията е искал с числото 5 да покаже, че от ислямската религия има 5 основни Божи заповеди. Като първата заповед на исляма това е вярата. Мюсюлмани вярват в едно, че Бог е един. Мухамед е пророка на ислямския свят.
Втората заповед е молитвата. Вярващите трябва да се молят 5 пъти в ден, ако имат, разбира се, свободно време. Третата, това са даренията. Написано е, че всеки трябва да отдели определен процент от неговия годишен доход да го помага на бедни хора. Четвъртата, това са постите. И петата е написано, че всеки мюсюлманин в живота се поне веднъж трябва да посети Мекка, да стане хаджия. Хаджилъка е петата заповед. Сложно е да се посети Мекка. Първо, финансови проблеми не трябва да имат хората, защото е едно скъпо посещение. А има хора, които всяка година посещават Мекка, изчистват си грехове, връщат се отново Мекка. За тях това е едно вид изчистване на грехове. Познаваме хора, които всяка година поредно си хората се връщат. Bir de kendimi gülüm, sensiz günler geçmiyor, saatler durmuş gülüm. Dön gülüm, dön gülüm, dön gülüm gülüm. Adına şarkılar, şiirler yazdım gülüm. Bir seni düşündüm, bir de kendimi gülüm. Sensiz günler geçmiyor, saatler durmuş gülüm. Dön gülüm, dön gülüm, dön gülüm, dön gülüm. Сега сме пред магазина за сладки неща, баклави и всякакви други неща. Ще погледнем отвънка. Да пробваме различни видове лукум. Sami provani. Sami provani. Sami čokolada bomboni. Mami, esto parece que un pedazo con el agarrado de yo quiero panera. Quiero panera. No, Daniel. English? Yes. Becca, maybe? Oh, no problem. I'm gonna make washing for you. Yes, sir. Реших да си взема един любовен чай. Така ли? Да, много хубаво мирише. От какво е? Ами откъде да знам, ето го, той дава само да се мирише. Така ли? Да. Виж колко много ароматен. Някакви цветя, да. Там да ми помогнеш в избора. Колко струва това нещо? 960 лири килограма. 9,60, което е окей. Доста ми напълни за 200 грама. Па да. Madam, please smell this one. This is menthol? Menthol. No, no, no. Vivo. ¿Cómo te llamas? Eso es avellana. А може ли да се плати в български лева? 1 kilo. Да. Mix. Да.
Yes, bro. Paga. Ok, super. Listen to me. Of course you can. $910 lira, please. I will give you special deck for the special lady. Here is your bag. Inima mea, spune-mi ce să-ți dau, tot ce vrei îți iau. Dragostea mea, vreau să te câștig, că m-am îndrăgostit. Inima mea, spune-mi ce să-ți dau, tot ce vrei îți iau. Dragostea mea, vreau să te câștig, că m-am îndrăgostit. Toate diamantele le cumpăr pentru tine, le cumpăr că meriți, toată dragostea s-o simți. Toate diamantele le cumpăr pentru tine, le cumpăr că meriți, toată dragostea s-o simți. Îți cumpăr planeta și-ți dau verigheta. Dragostea mea, vreau să fii aleasă, să te fac mireasă. Iubirea mea, îți cumpăr planeta și-ți dau verigheta. Dragostea mea, vreau să fii aleasă, să te fac mireasă. Toate diamantele le cumpăr pentru tine, le cumpăr că meriți, toată dragostea s-o simți. Toate diamantele le cumpăr pentru tine, le cumpăr că meriți, toată dragostea s-o simți.
diamantele le cumpăr pentru tine, le cumpăr că meriți toată dragostea să o simți. Toate diamantele le cumpăr pentru tine, le cumpăr că meriți toată dragostea să o simți. Модата е доста по-различно от това, което сме виждали в София. Доста по-различни са нещата. Ето е уличката, на която се намира хотелчето. Повечето магазинчета вече са затворени, но има доста осветени витрини като тази. Все още има и доста новогодишна украса, която по-надолу ще се види. Вече сме в ресторанта и влизаме навътре за вечерта. So I say they say move for me, move for me, move for me, hey. And when you're done, I'll make you do it all again. So I say, dance for me, dance for me, dance for me, oh. I've never seen anybody do the things you do before.
gentlemen, please, huge applause for Anna, please. Little bit, thank you. That's it. Wonderful. Ladies, thank you very much. Merci. This is just game. You copy me, copy me, okay? Two part. First, ladies, Bulgaria. Put your hands behind your head, please. Are ready? Ready. And we are shaking things. Faster. Faster. Bulgaria. Wonderful. Greece, go. Greece, wonderful. Belarus. Muy bien. Wonderful. Greece, fantastic. Go. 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 First lesson, perfect. And second, ladies, put your hands behind your bottom, please. This is your bottom, no problem, okay? Thank you. Greece, bravo. And then, right leg, hop. Very good. Right leg, forward. Super. No, the other one. Very good. And back. One more time, forward. And back. And tempo. 1, 2, this time in Bulgaria, you can free them. Find the Bulgaria. Bravo, Bulgaria. Wonderful.
I love this game. Tempo.
All is for